101. Как сме? На 40. Да. Ние го знаем това от деца. Да, те твърдяха, че не всичките имена са. Ще излезе ли нещо? Не, че те са по-малко. Разбира се, че има разлика с именами. Ние сме тук ради да протестираме за отнемането на двете паметните плочи, убити от сръбските четници 15-16 май 1917 година в село Долна Любата и Босилеград. Полицията и прокуратурата взеха паметната плоча и до ден днешен няма никакъв отговор. Нити повдигват някакви си обвинения, дали сме нарушили законите или не, премълчават. Ние за 101 година от убийството направихме друга паметна плоча и на сръбската митница село Рибарци от Силеград. Я върнаха и ние оставихме на браздата си на Република България и Република Сърбия. И през нощта сръбската полиция тази паметна плоча е прибрала без никакви документи и нищо. Нито имаме някакви документи, него просто не дават да се отбележи тази дата и да се сложат тези паметни плочи. Ние в Сърбия повечето няма на кой да се обръщаме към сръбските власти, па искахме и тук в България, пред посолството на Република Сърбия в България да изразим това незадоволство и пред посолството тук. Да внесете писмо. Да, в посолството на Република Сърбия, тук в София. А съдействие от български власти за тази плоча, да сте търсили от момента, в който се конфискували? На някой си начин, официално още никой. Вие да сте търсили от българските власти съдействие? Да. Тук само реагира така по конзула на Република България в град Ниш, генералния конзул, и никой си друг повечето. Ама и то и на него не са дали никакво обяснение къде е плочата и какво става. Вие сега пак нови плочи ще правите ли? Па трябвало би всяка година, барем. Тази година беше 101 година от сега на там. Не знаете дали ще правите? А не, обязателно трябва да, това не може. Ние на този начин премълчаваме и позволяваме убийствата, които се направи. Те с тези паметни плочи два пъти избиват хората, които са убиени 1917. Лично на моя дядо седи паметника с надписа какво се е случило. Още на един човек, вашия колега го засне, пише какво се е случило на 15 май 1917 година. Че са убити невинни жертви, невижди граждани са убити. Имената на тези хора, гробовете на тези хора не се знаят. Искаме една паметна плоча. Ние никого не обвиняваме в тази паметна плоча. Просто споменаваме имената им. Там има две деца, на които имената не се знаят. Те са изгоряли в една къща, когато са опожарили Босилеград. Миналата година не аз, родолюбивите българи от Босилеград я написаха, искаха да инсталират. Обаче правителството арестува. Не правителството, местната власт, естествено прощена, предполагаме от сръбските власти, я скриха някъде. През тази година пак същите тези българи направиха втора плоча в Кюстендил. Не можаха да влезат през границата, спряха ги на сръбската митница, там граничния пункт, и те сложиха плочата на тази земя, която нито е сръбска, нито е българска, те и оттам я взеха и я скриха някъде. Не знаеме къде. Искаме тази плоча да се инсталира до паметника на Васил Левски в Босилеград. Там има българско население, за което никой не се грижи. Мивка, сръбските връзки са ги прибрали, винаги има къде да скриеш една плоча. Надяваме се, че не е разчупена. Кое? С плочата ли? Да, и двата. Ами какво да ви кажа? Там това е, че няма обяснение за това. Какво им пречи тази плоча? В нея се споменават само имена. Няма никакви обвинения.